Часа е 3:30. Светослав ме чака да не сме изпуснали сутрешното кълва. Да, когато ти се носи лоша слава, че изпускаш сутрешното кълване и ти дигнат в 3:30, пичове. Отиваме на язовир Малко Шарково. В момента съм на градина. Хората тук се прибират още от кайт барове, бич барове и тем подобни. Ние те първа тръгваме за Рива. Благодаря. Ти си се спитнал си? Малко съм спортнал за такова спортнах се. Браво. Добро утро. Не знаю, да там някой записки има ли изкарани солени. Ма не, то беше от другата страна, брото. Не сме дошли и Светли заби първата риба. Уха, какво е това, бе? Малка бяла. Да, браво! Замина! Браво! Здравейте, твичери! Намираме се на Малко Шарково със Светослав от Бургас. Помните го от миналата година. Тук направихме приличен риболов на щуки. Сега той стартира с една бяла риба. Ще видим какви мирни риби има още на водоема. Сега ще питаме един пловкар какво е хванал и той. Това е един от язовирите, в който има доста риба. Както мирна, така е хищник. Та се надявам днес да направим доста добър риболов, поне на щуки. Аз съм си взел щукарската въдица, лайтърската, тази, която е за костури и за белия, оставих в колата и взех само хардкора. Моите риби ще са малко след като изгрее слънцето и напече, ще ги търся в плиткажа. Язовира е доста обрасал тук по край брега, затова реших да взема по-хард сопата, да мога да ги изтеглям пред водораслите, ако се наложи. Стартирахме добре деня с бебе бяла, Така че продължаваме напред. Ако за първи път попадате на канала, не забравяйте да се абонирате, защото тук винаги е много интерес. Правим адските рибарски приключения на всякакъв вид риби, под всякакъв вид водоеми, океани, в морета, по реки, язовири. Общо взето ходим навсякъде и по всяко време. Така че не забравяйте да се абонирате. Вие вече, които сте се абонирали, ударете по един лайк, за да ми донесете късмет. А тези от вас, които искат да ме подкрепят, могат да натиснат бутона Стани член. А, и може да разгледате сайта twitchfishing.com. Добро утро! Има ли нещо? Червено перки, дребни. Дребни? А иначе друго, какво си хващал тук? Ох, има червено пери по кяло. Каракуди. Големи ли са каракудите? Големи бе, казвам ти, към кяло. А ти добре си хванал. Това от сутринта ли? С нощите. Това какво е? Хляб и царевица. Единственият удар до момента беше на Светли бялата рибка. Сега предприемаме едно пътешествие до следващия ръкав през пресечена местност. Лошото е, че никой от нас двамата не е ходил до там и не се знае дали ще може да минем и има ли смисъл изобщо да ходим до там, обаче ще опитаме. Решихме го. Сутринта тръгна малко на кръг, нямаше откъде си купим и вода. Отидохме до една баничарница за закуски. И там пък нямаше почти никакви закуски, отидохме на следваща. Там имаше обаче гледката, беше покъртителна, даже се чува дали да ви я кача в клипа. Дърт баничар по боксерки, да видиш как ти правя баницата в 4:30 сутринта. Тук всичко е в паяжини, бе. Интересно е тия дубки на какво са, бе. Виж, че е пълно. Това е такова лагер. Абе, нас един път ни подгони кон, бе, брато. Ей, гледайте, се наострих. Веднага. Навръщането си много капна, му да спрем да издим краната. Малко мляко. Ех, бик под един бич няма да е добри. Его е, бичето. Абе, Витко, не някой не може да запомни с риби, брат, ма запомни с варлини. Охо, това е бик. Да. Това е бик, брато. И не мърда. Обаче забелязали, всички избягаха нагоре, то не помръдна. Мисля, тук ще има курда, брат. Ще има курда. Това ако тръгне към нас, ще трябва да скачаме и да плуваме. Добавно съм и басъм, ма. А, фърлям въдици и всичко. Не, то няма да ни пусне. Не знам къде още има, ма видех още два бика, брат. Заплаха, да. То тръгна. До тук добре. Не, оня беше да бик. Стигнахме тук до един много интересен залив, след като минахме през кравите.
Сега ще се опитаме да половим малко штуки тук, но чакаме да напече слънце. Другите пъти, когато светло е бил, горе-долу това е било. Напича и излизат штуките. Доста често ме питате, защо не издаваш къде ловиш. Примерно, ако се ходи на такъв голям язовир, няма лошо да се спомене, защото начинаещите риболовци се оказва, че не знаят, нали, кои са големите язовири и питат на язовир Искър каква риба има, Панчарево каква риба има, на Шарково каква риба има. Постоянно се пита във Фейсбук. Това би било полезна информация за тях. Другото, което ме питат доста често е дали използвам FishBrain, дали използвам FishApp или някакви такива приложения. Никога не съм ползвал такива приложения за риболов, които се маркират места. Виждам, че имате такъв интерес, затова свързах се с едно подобно приложение, което всъщност е българско, казва се FishMap. Закачих май риба, бе! Да, закачих я, брат, риба! Е, не, то е някакво дребно штукле, сигурно, ма си отвори устата и наглъфа яко водорасли, брат. Ама поне ще го изкарам, си мисля. Оп. Бебешанин, гледай с каква туфа водорасли, той затова тежи толкова. Мене ми беше в тебе надеждата да ги разцепиш. Я гледай, каква попара. С някой друг път. Как ни наплю? Рибка за деня? Не, втората. Той хвана бяла с подобни размери. Общо взето цепиме детската градина, удари ми на Deadfold 60-ка. Сложих им нещо по-малко, дано се раздвижи. Точно се е закачила на ръба на остенцето. Освен, че ни нафърля нас и шичанцето. Това не го беше видял, нали? Ето го и бати ви Мишо, вижте го колко е чисто. Ей, верно това какво ме направи, брато. Заслужава да бъде направено на хот-дог. Тоест такива разбира. Салатка, ропотамо. Да. Тук да си хареса някоя дупчица. Айде да видим изтребител. Айде давай, бе. Браво, бе, та е хубава. А, същия размер. Браво, бе. Опа. О, ей. Батко, къде е на гази? Е, тая е класи. Тая може би 20 грама по-голяма от моя. 20, да. Бебе пайкчето. Е, тука ли ти удариш? Ти да, водорасли. Е, там. Опа. Точно на ръба на водораслите удари това парче. Как се е зашило с трите тройки, тоя костурец няма откачане хора. Тичка красотичка. Тъкно си викам, ей, каква мощна штука на тресе, а то костурец. Идеята беше да заобиколим кравите и бика, обаче те са се измести и са право срещу нас. Е, виж тая каква е тигрова, като тигров бокс. А по въпроса е бичето. После да не му стряскаме много жените, че. Добър ден! Излиза ли нещо? Не да го видя, Лина. То е хубав, те стават и много голям, много са хубави. Да, да, това е най-болно отсеща риба. Да. Сега ще ви покажа какви примамки използваме за този излет. Дойдохме изцяло без абсолютно никаква информация, просто да видим каква риба има в малко Шарково. Видяхме, че има лин, червеноперка, шарани се скачаха големи и то на много места. Видяхме поне 10-15 шарана да скачат. Каракуда също и лина беше изненадата, това което има от мирните риби. От хищниците успяхме да хванем костури штука и бяла, т.е. трите вида хищници, които има във водоема, само че бебета. Ето какво бях приготвил. Дълбоко газещи воблери, които да проверявам средния слой. Хванах костура на малкия му брат штуката. Иначе е пълно боено. Джъркове, мишки, силикони. Е, те са много добри, когато има по-едри штуки, но за съжаление тук штуките бяха дребни. Също така и това, което падна, също е добро. Те също добро, работят добре за костурите, но костурите така и не се дигнаха отгоре, изобщо даже и костури и нямаше. Форплейче, абе, пълно бойно снаряжение, силикони, блесни, въртележки, имаме от всичко. Това е което успя да ни измъкне от капото. Сега като излезем тук и хванем интернет, защото няма абсолютно никакъв обхват, МТЛ тук обхвата го няма изобщо, ако идвате да знаете. В момента в който имаме обхват ще отидем в местната кръчма да видим главите от риби, които всъщност са хващани тук в язовира. Пишете дали това приложение ви е интересно и бихте ли го ползвали долу в коментарите. За такива места, където може да си почивате, където може да сложите палатки, да дойдете с семейството и да си направите един прекрасен излет, когато сте за повече дни. Надеждата умира последна, да видим дали няма да излупка нещо в последния момент. Това сигурно е 30-40 кг, а?
О, много работа. Тая бялата сигурно е 6-7 кила. Спишете колко килограма според вас е тая бяла, що ми влизат и четирите пръста в устата. И тук до нея има една още по-голяма. Това всичките са риби, вадени от чарков. Доста прилична глава. Знаеш ли колко тежи оня толстолоб там? 37-38 някъде и двата бяха. 37 килограма ли? Да. А, то там има още един гигант. 37. Смятай, човек. Жената каза, че този е тежал 37 килограма този толстолоб. Смятайте какво. Щял да обърне лодката. Изродия. Значи има и толстолоб и освен щуки и бели в този гьол. Просто ние не оцелихме късмет, но така е в риболова. Не всеки път се получават нещата. Сега так на място на фиш мапа. Чай, че при мен е слаб интернет, а тук МТЛ не го тачат изобщо. Тук ако си от това село, брат, той си на МТЛ си загубен. Тук кое е на карта? Дай си го. И не, я дай надолу, като скромлиш. Не, ти нямаш, защото не си регистриран. Дай вход. След като се регистрираш и тогава може да добавиш приемно място. И можеш и да разглеждаш място. Намираме се на Черноморец, на буната на пристанището. Днешната цел са копчетата на силикон. Ето какви силикони ще използвам. Силиконите са от половин грам глава до 10 грама глава за различните дълбочини. Единственото неприятно в момента е, че духа има някакъв сулган. Както му казват тук местните, това голямото вълнение напред-назад, което се лашкате. Много изпускате, ако не се абонирате и не станете част от най-голямото рибарско семейство в YouTube. А именно заповядайте в семейството на Twitch Fishing. Риболова днес ще е труден, общо взето ще е докато си изпия кафето. Завето да видим какво ще направим и дали ще има изненади. Тук на буната на Черноморец може да ловите попчета в тази част тук. Отзад на камъните, след кораба, има много скали и там е уникално място за бомбарда, за зарган. Там съм хващал и чернокопи хора, наистина е много приятно тук. Ако сте наблизо, може да го посетите. Това е място, което аз знам и което ви препоръчвам. Може да разгледате клиповете долу в описанието, от тук, от специално от тази буна. Имахме удар, хора. Първото почукване, да видим какво се случва. Значи удрят го, но не го взимат. Или са малки, или пипат много капризно. Това обаче е или мега дребно, или не знам. Да. Ето за какво става на въпрос, ето защо не може да ги хващаме. И ми е скъсало силикона от всякъде. Като си има предвид, че тук като се влезе с големите попчета са 10 пъти колкото това. Виждате какво остава от силикона. Нещо го отхап. Смалих рязко размера на силикона, хора, и ето какво хванах. Ето тия попчета са ме мъчили, затова изобщо не мога да хвана попче. Виждате за какво става на въпрос. Трябваше да сложа съвсем малък червей на 7 грама глава, за да заловя този малък гад. Останете малко по-късно, ще ви покажа подробности какво нося в кутията за този тип риболов, който е доста приятен и не напрягащ. Няма как да се напрегнете от такива риби. Вятърът определено ни прецака, хора, затова сега ще приложим малко хитрост. И отиваме вътре в пристанището за едри кучета и за едри попчета. Сега ще изпробваме тая малка бабалюга. По принцип е за морски риболов. Японците я ползват за сафрит и за други дребни рибки, които са по дъното. Сега ще я тестваме и на нашото море дали ще ковне нещо. И жете куките са и направени като чепаренца. А видим този сладур дали ще ни донесе успех. Поне него... О, не мога да го разкъсват, хвана! Миджинкото хвана! Куче! Куче на миджинкото! Куче на миджинкото. Ах, е това са кучетата, хора.
тия са няколко вида. Виждате, тук имат зъби точно, имат като кучешки зъбчета малки. Някои имат и ушички, затова не викат кучета. Много интересни риби, нямат вкусови качества и са много лакоми. Може да налапа малко силикон, че общо взето, като ви клъвне, ви къса силикона, нищо друго не прави. Затова пробвах с така нареченото миджинко. Ах, хвана се. Хвана се, хора. Попад се. Попарицио. Това е малко по-едро попаче. Хайде да го връщаме. Е, тук има една голяма туфа, хора. Не знам дали се вижда. И от нея излезна е това тревно попче. О, как се е зашило централно с двете куки. Страхотна, е това е страхотна рибка. Как изглежда, колко е по-различно от останалите.